буча, ма, стига буча! Ти си чувства... Чек не може се изпикава и нормално разбираш и заради тебе и дойде вечерене. Уууу, те как съм надебелял! От който и нещо, от хляба не го ям. От хляба и от това, че по цял ден стоиш вкъщи и не правиш нищо. Какво ще вечеря, ме? Ти ли е това? Това е, какво? Малко ли ти е? Супа имаш, пилешка. Салатка, месе? Въстът си от рождения ден на детето. Въстът си е ти нормално ли ще мога ли ще глатна? А, чакай ви, миличко. Има и безалкохолно. На вода. Закъсали ли сме? Много. Пари няма. Няма! Сметките чакат, притискат. Ти какво правиш по въпроса? Ами аз работя. Работя, ама моята работа, за да се изплати, ми трябва време и обещавам ти, нещата при мен ще тръгнат. Дидо, ти ми го обещаваш от 2 години. Ама, 2 години, заради зелен сертификат не може да работя, но тогава взех да ставам инфлуенсър. Всъщност тази работа е много важна, не само заради мен, заради че има пари, ами заради хората. Те искат да знаят мнението ми. И само да достигна 10 000 в Инстаграм, или в Фейсбука да напомпя и ще стане известни, ще заварят пари. Къде са парите? Кога? Имаш 15 последователя. Имам 15 нови последователи, имам 27 лайка, ако искаш да знаеш. Разбираш ли? И в Инстаграм, и в ТикТок, и в Фейсбук вървя прекрасно. И това ще донесе пари, ама и трябва време за да се развия. За да може хората да ме опознаят, да видят, че съм умен, интелигентен и че имат нужда от моето мнение, за да може да живеят. Да. Диани, във Фейсбук аз имам 300 лайка на един обикновен пост. Как 300 лайка? Така бе. Той, защото имаш цици, аз нямам цици, аз със акъл пробивам, а не с визия. Да, изкорем. Престани, мога да го глътна, где? Може да го глътнеш. Де, какво? Яш, айди, че ще изтине. Ма, ще хвана работа, ама ако можеш ти малко да се натиснеш, защото бачкаш калфън, се той чистиш офиси, ако не ни стигат парите, може да почнеш нощен пазач. Да. А че какво ще правиш по цял ден? Здравейте, скъпи приятели, аз съм Диан Милев. Аз се развивам за бъдещето ни, за да може да имаме чоп-чоп да едем, да си скъпо облечем, ще сложа силикон, ще заведе на почивка, а не трябва просто още 1-2 годинки, бе душа. 1-2 годинки! Диане, работя на 2 места, разчеквам се, без ръце останах. И аз искам на почивка, виж хорските мъже как си гледат жените. Аз супа, това е, но. Пилешка ти каза. Къде има пиле тук? Еми няма, има само за стройка. Почвай нощен пазар, човек. Честно излагаш там. Остави ме аз да се развивам. Поеми още 2 години от живота ми. Диани, не можем да продължаваме повече така. Мама плаща найма, татко пълни ходилника, брат ми помага с сметките за ток. Ти какво правиш по въпроса ми, кажи? Разбрах. Ще направя по въпроса. Ще говоря с вуйчите и той да дава някой лев. Не може така. Да.